Айде, служете си вие по-една шапка, бе. Аз не сложила, обаче като говоря много приказвам и ми се дига и прочи. Ей, тук. По-насам. Я изстрелваш като мен. Не приказвай много. Силно много приказваш. Аз не знам как съм си сложила, няма значение. Я малко ме поправи, бе, Мариане. Добре си. Добре. Обаче не приемам, не съм гладна, не искам да ям, яла съм вкъщи, яла съм вкъщи и така нататък. Ти какво искаш? Какво съм го направила? 3,5 и да не си ял, айде. Айде. Това е като много инклюзив закуската в 3. Ние в общи линии. Сте яли? Не сме много яли, така че спокойно. Ама не сте много ядеш, защото правих един крем-кремел, който час. 1 час се пече това крем-кремел. Нали така трябва? Не, аз не знам какво съм правила, накрая реших, че ми е развалена. Стана много хубаво, да. И ядохме крем-кремел, такива неща ядохме. Това крем-кремел го искам